Предложения за лекарства. Подсказване от програмата. В Master Edition на Complete Dynamics има нова опция. Програмата може да ни подсказва лекарства, когато имаме подробни рубрики с много думи и с малко лекарства в тях. Понякога пациентът идва при вас с много специфично описание на симптома и вие го намирате съвсем същия, със същите модалности в реперториума. Често една такава рубрика ви решава случая. Но ако има едно лекарство и то не отговаря на пълната картина на пациента, трябва да потърсим друго. Да погледнем рубриката Mind, Anger, Evening, Aggravates, Trembling with After Eating. Това е много специфична рубрика. И има само едно лекарство. Ако то не отговаря, логично е да потърсим по-общи, по-генерични рубрики, включващи повече лекарства, за да намерим нашето лекарство. Как да направим това? Виждаме бутон с крушка горе, а този символ, крушка, ние обикновено свързваме с нова идея. Натискаме го. Ето, тук се промени екранът. В отделна секция вдясно се появява анализ на тази рубрика и се показва класация от препоръчани от програмата лекарства. Това са предложенията, подсказките от Complete Dynamics за лекарства, които може да са подходящи за нашия симптом. Но, както виждаме, не присъстват в тази много специфична рубрика. Откъде идват тези предложени лекарства? За да разберем това, можем да натиснем бутона, който прилича на баркод горе в менюто. И се показва временен анализ като таблица на свързаните рубрики. И тук виждаме всички рубрики, използвани да се получат тези предложения, които видяхме вдясно. Естествено, лекарството от нашата рубрика е на първо място, защото то е най-популярно в това много специфично търсене. Но другите лекарства са също толкова интересни и полезни. Например, Кокулус. То също присъства в доста от изброените рубрики. Този табличен анализ е временен анализ, само за наша информация, и ще бъде изтрит след затваряне на случая. Да се върнем обратно на книга, на нашата рубрика. Какво ще се случи с предложенията в дясната част на екрана, ако изберем рубрика, която няма толкова много свързани рубрики? Нека да погледнем. Ще ви дам два примера. Да изберем от секция Food and Drinks. Например, тази рубрика. Irritating Food Aggravates. Отново имаме само едно лекарство. Но, за съжаление, в класацията отдясно имаме само него. Едно единствено лекарство. Да погледнем и обратният случай. Да изберем голяма рубрика. Alcoholic Drinks Aggravates. Ето класацията. Виждаме колко много лекарства се подреждат. Но това са всъщност лекарствата от нашата рубрика. И ние няма да получим допълнителни предложения. Така разбираме, че при тези две последни рубрики този модул
този модул и този модул, това не ни помага. За какво служи този модул? Той е създаден да ви помогне да получите предложения за лекарства, ако имаме много специфични рубрики и недостатъчен брой лекарства в тях.